Какво става всички? Аз съм Брозера. Тук с мен е Ганко Бой, днес ще играем на Payday. The Heist и той е с мене. О мага, ту! Няма ли да кажеш нещо, ма? Как? Нищо. Добре, и това става. Не знам. Играете ли домино? Има ли някой баня? Не. Той О бил... май гад, глича! О май гад! Нета! Моя ли? Нищо. Нищо. Йоба! Damage you people in the game. It's a big the gangster. Get out! Get down, Alpha, get out! Не, аз скочих! Какво направи, бе? Аз скочих от високото. Ама взех... Ама кой го взе то склюва? Добре. Аз тук оглеждам отгоре. Аз без как скочих. Get down. Нямам белезници. Само го правя това с скачането! What the fuck? Айде нашия! Пускаме центрито да ни върши малко работа. Пънч! Фет фай. Дъп. Какво става тук? Знаеш ли отде влизат полицаите? От всякъде, всъщност. Те влизат от всякъде. Опа, ето го и Николай Илиев. Апа. Що го сложи центрито тук, бе? Това е най-доброто място просто. То Като ще, влизат тя то ще свърши докато дойде. аз имам тулкит. Дано да работи Ето изобщо. ги полицаите стигнаха вече. Защото аз не разбирам изобщо. Нямам как ще работи това центри. Това е идеалното място просто за центри. Пищака отгоре. Аз съм Сузито. Няма стига толкова с пистолет. Аре, то съм умрял. Десата. И да, Брозера си взима PD2, затова няма PD да хист. Ха! Ще я продам на лайв стрим на някой. Няма как. Ще правим стрим, че ще му я подаря. как? Как ще му подариш? Като не можеш. Така, ще му кажа заповяда и той благодаря. Няма как да му я дадеш. Не. Ще Трябва да скоча. имаш в инвентара. Боги. Оп! Чакай малко. Искам да щупа прозор. Оправете долните две машинки. Едното не- Нига. Аз имам тулкита, оправям всичко по-добре. Тук е 96, където тук трябва да е 93. Да. Значи е равно. Тук е 84. Там трябва да е 80. Не бе! Ту. Ще ме баннат заради Ники. Ще ме баннат. Няма. Няма. 88. Аре, сентри! Върши работа. Чакай.
Що не идваш, бе? Игнорваш ме. Що тук вниманко остава? О, добре. Айде. Аре, сентри! Къде? Не! Не! Сентри! То няма полицай работи тук. си. Работи си, просто няма полицаи, давай. Брат, до полицайите имаше един от тия, дето са тук. Смятай. И с полицайите и тръгваха на итва насам. Да, чакай. Да ни идват повече. Откъдето идват? What the fuck? Аре, сентри има лице. Джи? MG. О, what? Центрито, човек. Айде, този готово. версия. Майко. В сентри! Сентри! Проваляш ме. Аре бе, готово е. Чакай. Има и долу неща. Тук Нали са знаеш? готови. Още ще остане, чакай се. Не всичко е така, жик-так. Охо! Готово. Те горе ли долу са падна? Сега сме горе, идвайте всички горе. Защо горе? Еми те да знам, ти що ме питаш мене? Аз брат точно съм си с пистолетчето. Експлозивите! Чек малко. Ооо. Елате, аз ще ви чакам тук. Аз съм горе. Я ти даун. На граунда. Даун на граунд. Ау. Ходете е така като мене. И той е хедшот, брат. Аз го убих! Аз го убих. Базикам се да не го убих аз. Кои са те снайперисти в движение ме убиха? Не ме убиха, ме оцелиха. Кога ще ги вземем тебе експлозивите? Нещо имам чувство, че ще Аз успеем. имам чувство, че... Аз слизам долу, Аз съм си долу. Чакай, Ние бе, къде ми... обикновено и тук ги фейлваме. Чакай, къде ми е сентрито? Ох, майко. О май гад, той е хак. И аз ще къде му помагам. Аз му помагам, бе. Знам. Те си има О май парцал. гад. Стоп! Умри, бе! А ти кривото оръжие. Да, Това оръжие си е доста криво. тук къде аз не го видя. Елате! Хаштаг криво оръжие. Що си с пистолета? Не съм с пистолета, аз нали паднах. Да. Дай ми спуска пистолет. О, той каза тенкс, май. Това ме трога. И аз викам yes и после Не. Вие помагайте, аз тук ще пазя. Аз му помагам. Аз за жалост нямам сентри. 2 сентрита, бе. Бате, тук аз само ги дигам, бе. Само да ни... Опа. Опа, C4. Аз взех 3. И аз взех 3. Чакай малко. И аз искам да си назема много. Няма. Не дава, да. Скрън. Айде нашите. Скрън ли са? Я ти да мреш. Това е смешно, защото той умре. И най-тъпото е колко бавно го слага. Нали C4? Да, докато го постави, да такова. Да му залепи тиксо. Тиксото си иска време. Сентри. Сентри, май френд, къде си? Ара нашите! Пунч! Валя тежкото оръжие. C4 имам 2, едно C4. Как стана? Нали са 4?
Така му е приякора просто. Знам, бе. Ей, то снайпер. Копаеш цайс. Идват да ни убиват, обаче с очила. С полицайчета. Хайде нашите. О май гад, Аре, бе! преки пътища. В гръб, брат! Гърбаки. И в гръб Дани ги убива. Чакай, О май аз гад! слязох, бе. Аре, бе! Аз трябва да има че. Чакай. А! Фак! Спарам, за да няма недоразумения. Вие продължавайте, аз просто Помили паднах. като... Аз паднах, за да няма недоразумения. Вой! Ма там има снайпери. Вие горе ли сте, бе? Не сме горе. И отново аз оставам. И отново съм им гръб. Добре, бе, само аз не останах пак. Фач! Дейм. Ще падна за отбора. What? Дигна го един! Бързо, кръси! Къде си, снайперче, грозно? Ти си уф. О, То е яко. Ти що избра си уф, а не Хоксон? така, ще ми си. Сега къде трябва да ходя долу? Де знам? Разбрах. Чу се едно даун. Аз просто е така се жертвах и се фърлих. Пънч! Къде бягаш на пънча, бе? Това не е пънче удар с оръжие, меля така. Това терминатор булдозер ли е? Че така викаш. Не, ма бяха много. Аз вместо булдозер казвам терминатор. Сега долу ли трябва да слизаме? Ма някаква работа долу, бе. Май ще успеете да задържите 2 минутки. Въх, тук няма вход. Има вход, много са. Да, и слата, Зор. Да. Спокойно. Не. Айде, нашите сам. Колко минути ти остават? О, цяла 1 минутка и 40 ти... Да, 1 минутка и 40 секунди. Само да не ми свършат патрони. Оп! Той е каста. Това е каста. Няма как. Ти къде отиде, бе? Булдозер, какво да направя? Това ще е края на този клип. Абонирайте се, харесайте. Прибийте